Имаш СМС, дойде ти СМС. И да, здравейте, геймери! Днеска играем Майнкрафт. Чайте, че от тук ще го намеря. Да. И тук с едно момиче ли с нещо. С главна буква, защото те няма да излезе. Вижте, малко покупах и събрах 69 левела. Ако не ми вярвате, нищо. И ето ги, хайде, ето ги. И намерих село, тук малко събрах и те. И храна съм се посъбрала, ако виждате. И ми свършиха торчовете. И нямам броня още. Виждате. Тя как се качват, бе? Тук няма ли оно и с TNT-то, дето ако ще начинеш Пезър плейта, умираш. И видях го пясъчното село, намерил го. И тук няма ковачница. Странно. И викам да отида някъде натам да се поразходя. И видях селото, майняци. И тук Ивайло ще ми гледа клипа. Ама го намали, защото сега снимам. Тей. Тук много се нервя. Защото малко достатъчно място. Ама там, как ще кача се там? Айде намали го, а? И те, майняци. Какво има? Книжки. Чакай, че малко е. Хора, вижте. Тук е наводнено. Хора. Стига, бе. Гледайте, вратата е наводнена. Баста, тая е наводнена. Тая врата е наводнена, бе. Паси вратата. Не може да му се врата да отговарите. Те майняци. Да пак сме много къща. Да знам. Да знам. Ако ще ме намеря, ако искате да ме намерите, пишете Юлиян Борисов ама с български букви. И дайте надолу, ще ви излезе няколко клипса там на един. Дайте надолу и ще видите едно Майнкрафт и това е съм аз. Натискате го и той съм аз. Тук няма нещо, искам да видя там горе, кой има. Трябва да се катеря. И те едно момиче да се присъединява и Вайла, ама нещо не щеше и маят стана голям. Олелия! И те, 60. Искате да видите? Сега съм ги получил. Събрах 2 стака кол и на всеки стак ми даваше левели, не знам, от нещо от настройки съм натиснал и толкова много левели. Човек направо като такова, как се казваш, направо като го пуснах и то ми излизаш по един левел. И те, майняци, и те съм събрал. Ама 69 и най-накрая като събрах 60, как се казваше, малко ми бъгна. Тук хъбим си пясъка. Нито стигнахме. Добре дошли.
И за какво се качих тук? Ще ходим в Недъра. Но не сега. Ще паем, ама не сега. Ако някой ми пише, кажете. Не кажете. Ще видя. Много гадно тук, много стръмно. Ми е тук. Те копаят тук, бе. Гранферът. Много сел. Бас, якото. Село до село. Без ковачен, баси. Чуя насад телефона, ако слушате пиу. Чуя насад телефона. Не знаеш толкова раз тук с такъв глас. Ама чуя, че ако чуете... Иди. Не да се го пуснеш. Тей... Майняци. Тей... Ивайла, чакайте. Без да исках си превключих лайка. Чакайте малко, че изгреших. Хора, що не ми кажете? Аз съм си натискам на лайка, ама не се е получило. И... Видите? Чакайте, като добавя към харесвате този видеоклип. Да, харесва ми. Спокойно правя си втори клип. 2 лайка има вече. 2 лайка. Ама не ми го покажа. После ще ми го покаже. Да започваме с Майнкрафт, бе! И после пак ще го качвам в интернет 50 часа. Стана много дълъг този клип. Майняци мисля да прекучвам този клип. Дайте лайк нагоре. И пишете в коментарите. Чао от мен.